Едно, две, три. О, играчи, какво ста? Време е да играем The Crew 2, защото аз ви попитах, вие гласувахте, това е демократичен канал. Ще играем The Crew 2, благодарение на Пулсар. Ще караме кола. Питате ме защо съм с шапка вътре, защото да я видите, че я носи да си я купите от Sunday Habit. Но ето сега ще сложа геймърските слушалки, това сме ние. Ето аз, ето затова съм с шапка. Чакай, сега ще избера някой. Само защото той е с шапка на играчи, затова ще... I don't need to win, I just like to. Okay guys, come on, get a move on. Да бе, добре. О, какво ще говоря тия сега? Искам да карам, защото съм най-добрият шофьор в целия свят. Сега съм последен, много ясно, аз съм най-слаби. О, карачи, какво става? Има ли мини купър? Аз карам мини купър, искам да има мини купър. О, това съм аз. Чакай, как се дава газ? Много ясно, че се спусък. Аз ги изпреварвам като мухи, бе. Как се дава спирачка? Как спирачка? Как спирачка? А, да, добре. На къде я карам? Много е трудно. Как? Какво е трудно? Аз мисля, че съм най-добрият. Ей, бягай, ей! Сука, бляд! А, не сме ли да сам? Фак! Опа, сбърках пътя. Wrong way. Ми как да разбера на къде ходим? Едно време не можеш да си излиза от пътя. Това съм последен, много ясно, аз съм най-слабият. Трябваше да карам след тях. Опа. О, тук ще скачам. А толкова добре тръгнах, станах първи, но сбърках пътя. О, нитро. Да, баки ти марта ти игра. Опа! Мислих, че тия мога да се блъсна в тях. То на NFS-ът, на Underground. Как е ръчна? Няма ръчна. О, аз мога да се блъскам от всичко. Сега лодки ли ще карам, какво? Ей, аз. Само различни неща карам, добре, сега лодки ще карам. О, какво става? Що се върти света? А, видяхте ли? Видяхте ли, че земята не е плоска? Видяхте ли? Даже е вдлъбната. Що ми е толкова бавна моторница? Искам самолелет да карам. Искам да карам самолелелет, лелет. Айде, сега самолелет ще карам. Как се кара? Къде са двете кули? О, да е газ. Я моля да правя някакъв лупинг, нещо. Аз съм най-добрият самолелетет. Искам да почна с кола да карам. Оффроуд, не оффроуд, искам в Лос-Анджелес. Стрит рейсинг. Аре, ще се състезавам ли, аре? Ема пак ли, аз само с това Порше. Какво се оплакваме? Оле, чакай, бе! Финиш да евент, как да сме на камерата? О, ето е ръчната с квадратче. Чакай, вие контролите, аз къде знам как се кара? Нитро, ето, ръчната ми е с квадратче, точно така. Ето с ръчна, ааа, бате! Аз съм най-добрият скарач. Ей, то за малко да го блъсна. Майко, що има хора тука? Не са ли им казали да се прибират? Опа! На 8-мо място съм, аз съм най-слабия карач. Искам някой да ме научи. Който има играта да ми пише и ще има урок. Ще играем двамата, защото ми писна съм най-слабия на всички игри. Трябва да имам учител. Ицак, ти не си никакъв. Ти само не можеш да... Виж го това, какво тича в гората, бе. Не ме интересува, че съм слаб. Стана силен. Няма ли мини купър? О, мотор. А, ето го! Ето го е! Ето го мини купъра! Фри ли е? Не е фри, как може? Много пари е. 48 000, аз имам само 9. Нищо, ще събирам за мини купър. Аре, ще тест драйв на... Е, това. Брм. Е! Моля, хода е тук. Сега тест драйвам да видя дали може тази кола да кара оффроуд. Сега трябва да видим дали може да служи като лодка. Отиваме да видим в водата дали... Не става като лодка. Опа, пак ли ти, бе? Чокай, от тука, бе. А така, ще се обърнеш, ще слушаш, ще бъдеш послушно момче, момиче или какво си там. Чакай, те да прибия тебе. Ела тука, бе. Чакай, ще спаса, не трябва да сме лоши, трябва да сме позитивни, бъдете позитивни. О, тая е готина. Опа, какво е това? Ауди. Знаете ли в кога кола се карах, се возих. Най-новото Audi A8. Участвах в клип на Dizzy Riders. Бях с костюм, бях като екшен герой. Гледайте го, сложил съм линк в описанието. Много беше готино. Дайте любов на Dizzy Riders. Да, ще си взема Audi, защото се возих в Audi. Аз се возих в A8. Черно се возих. Е така, по-яко. Get your free vehicle. Те безплатни ли с тия коли? Аз не моля сега да отида така в магазина и да почна. Ей, вижте, тук тая безплатна беше в играта, затова и тук ще ми дадете безплатно. Я искам самолелет. Аз съм най-добрия летец. О, я виж. Аре, скипвай. Искам да правя лупинги. Финиш ди евент. Я моля да правя лупинги.
Ще направя ли лупинг или ще се разбие? Ало, направих. Аз съм най-великия. Do a full lateral rotation. Е, нали го направих това? Air drift. О, дрифтя. О, как дрифта. Air drift. Е, това го направих вече. Аз вече го направих. Аз съм много пред вас. Много пред вас, уважаеми. Ей, трябва сега много ниско да летим. Колко ниско? Толкова става ли? Оха, не мога по-ниско. За малко се разбием. Е, мога да кацна. Я да кацна. О, кацнах дори. Много съм доволен, тази игра ще играя повече. Ако вие кажете, да, ако вие искате. И аз стал Форд. Много яка игра, защото всички коли са истински. Ой, къв си ти е? Къв си ти е, дух? Моя дух. Сега ще го изпревара. Бягай, дух. Я виж как летя. Летя с коланта, летя с коланта, нататък. Това къде е, бе? Гранд Каньон. Уии! Мале, ти представиш ли да си в такава кола? Така, постоянно гола ти да прави така. Ей, чакай, зави! Ей, тук в градата на човека. Щупих. Въобще не знам дали съм на правилния път. Чакай, имам нитро. Е, кактус! И както си седях... Аре бе, давай газ бе, колко? 80 мили в час. Надясно избирам. Давай газ тук по баира. Опа! Финиш! На една миля. И половина. О, мале, от тук ще скачам. Майко! Всичко да е с мен, Бог да е с мен. Ия! Фак! Уа! Жив съм, жив съм. Само малко се разтреско. Но нищо ми няма. Финиш. Но аз ще е not bad. Взимам си още една безплатна кола и това е. Целта ми си взема Мини Купър, защото да съм като в истинския живот. И цак, Мини Купър! Welcome to the Offroad Family! Едно по едно. Другия път някой от вас ще ме научи да играя. Благодаря, че гледахте. За да се абонирате за канала, натиснете тук, да си купите тениски тук. Кажете дали да играя още тази игра. И peace out and down.